И така, вече сме в София. Тук ще направим тестовете за градското. Колко всъщност колелото колко километра също ще може да минем с колелото в градски условия. Като по-добре ще със сигурност за колелото най-малкото от оная кал, където бяхме за извън градското уния търсавища. Това ще караме през деня, ще караме през нощта, бая километри ще навъртиме. Тук сглобих си една кошница всъщност и тия домашни яйца трябва да ги раздадеме насам там. Ще сме нещо като Foodpanda и като Glovo, ама за домашни яйца. Така че да, ще пуснем сапорта асиста на 5 винаги, за да видим с максимален асист колко километра може да минем. Всичко ще го снимаме, ще го качиме и ще разберем всъщност как колелото се представя и в градска среда. Като иначе кошницата на място на седалката, с болтове, изгайки захваната, така че всичко, което ви се налага, може да бъде захванато. Било то така някаква кошница, било то детско столче, има всякакви варианти, които могат да се измислят, да се поставят. Стъпенката, между другото, доста сериозна, в смисъл това са 6 кори яйца в момента, които тежат не малко, така че доста здрава стъпенка са сложили на това колело, не мърда. И така че лека по лека да започваме и да видим всъщност какво ще покаже реалния тест.
Така, направихме теста за градско. Виждате всичко, което беше карано, беше заснето с камерата, бяха проследени километрите с GPS-а. Това, което излезна, 51 км и половина успяхме да минем с това колело, с петово и колелото, с максимален асист. Сега по производителя го дава, че може да се изминат 100 км с колелото, така че предполагам, че в някакви условия идеални, които те са го тествали, сигурност, нали, по-нисък левел на асиста, идеално равно, определена температура, защото ние го карахме и през деня, и през нощта. Знаете, че при студено време батериите една идея по-лошо се представят. Така че мисля, че за градска среда 51 км и половина е много добро постижение. Ще ни закара навсякъде. Тук обикаляхме цяла София, от Сухата река до България, чак до Мол България, най-горе, почти не най-горе, че най-горе е Бояна, но до Мол България достатъчно, нали, наклони имаше, нали, нагоре към Витоша. Дори мога да кажа, че не успях да се изпотя, нали. Същото е и ако се ходи от центъра към другите квартали в подножието на Витоша, Младост и така нататък. Така че там Дървеница, Симеоново, въобще спокойно може да се стигне, нали, с този обхват и с това колело до където реално желаете. Като, нали, някои детайли сега ще ги разгледаме един по един на колелото. Иначе като цяло много лично аз съм доволен от цялото нещо. Доста бързо се стига до където си тръгнал. Мисля, че през цяла София горе-долу минахме за половин час, като, нали, въобще с колелото не мислиш за паркиране, връзваш го някъде, взимаш си ключа от батерията и си продължаваш да си действаш нещата, било то на гости, било то в офиса, ако ходиш. Няма нужда от преобличане, след като нали, приключиш и стигнеш там, където трябва да стигнеш. Отделно, нали, времето в България като цяло е такова, че напоследък сериозни зими нямаме, така че, нали, спокойно може да се ползва това колело 9 плюс месеца, да не кажа и 10 месеца. Вече ако има някакво много голямо желание, тъй като гумите са доста сериозни, съм сигурен, че ще може да се кара и на сняг, ако падне по някое време, пада, нали, все още. Така че, нали, въобще не говорим за това, че няма никакви задръствания, нали, с колелото, просто минаваш. Сега не мога да кажа, че в София велолети са на топ ниво, но виждате и от записа по-рано, че имаше някакви велоалеи, ползвали сме ги, така че все пак не е като и хич да няма. Друго, което така по-интересно, мисля, че е това вече в детайли сега ще видим какво ще и по самото колело. Така, да кажем няколко думи и как се представиха отделните компоненти на колелото. Стойката, няколко пъти стойката за телефон, няколко пъти така от неравности по терена, нали, трябваше да я дигам и да я коригирам, така че, нали, да се вижда това, което скорост и дистанция, която сме изминали на видеото, като това дойде повече от това, че всъщност не съм затегнал тук винта отзад, а не толкова от самата стойка, така че като цяло свърши идеална работа, телефона никога не е падал и проблеми с това не съм имал. Дръжките, спирачките, те също доста удобни, даже самите ръкохватки си имат така една издатина, която всъщност помага доста така приятно, нали, когато си държиш ръката,
ти подпират ръката отдолу. Значи едно от моите най-големи притеснения беше кормилото и неговата форма. Повечето, не повечето, но някои кормила са с такава по-извита форма, нали? Докато това е изцяло право, мислях, че ще е една идея по-неудобно, но въобще не се усеща. Даже мисля, че с право всъщност е една идея по-добре, защото когато кормилото има извита форма и самите ти китки се извиват, което ги натоварва, докато с право кормило е по-естествен захвата на цялото кормило и китките ми не са се натоварвали за сметка на други колела, които съм карал, подобни с извито кормило. Нататък фенерчето, лампата отпред, фарчето. Сега има какво се желая определено, но върши работа. Може да се настройва нагоре-надолу, нали, да се мести, така че да свети по-напред или по-близко до самата предна гума на колелото, зависи, нали, там вече с каква скорост се кара. Като аз лично съм доволен, доста по-добре от всичко друго, което съм имал, но сега няма как да го сравняваме с едни фарове на кола, например. Седалката мина за всичките минати километри. Не съм почувствал някакво неудобство от към седалка. Това, което може би няколко пъти така бях направил не както трябва, е, че не беше изцяло права по линия на рамката, което завърта цялото тяло настрани и тогава се чува леко неудобство, но като цяло нали, тук лесно може да се коригира това нещо, така че не е проблем. При сглобяване минаваш няколко метра с колелото, усещаш как ти е седалката, коригираш си и продължаваш. Нищо работа. Стъпенката казах и в началото. Доста стабилна стъпенка. Много съм, нали, така приятно изненадан от нея. Спирачките държат стандартно дискови спирачки. Амортисьора отпред поема, нали, натоварване. Движи се, работи и той без проблем. Махнах кошницата за яйцата, честно казвам, че след малко ще го товаря колелото и ще продължавам към друга локация извън София. Скоростите, това може би задните скорости са, нали, окей, за тръгване, нали, първа, втора, трета много приятно се тръгва с него, после като се засилиш, нали, 6-7 скорост. Задните, това, което мога да кажа като, нали, то не е недостатък, но ако тръгнем да караме по-бързо, отпред на предния венец имаме само един преден венец за скоростите, т.е. нямаме скорости, нали, средни скорости, имаме само задни. Т.е. ако тръгнем да караме или някъде сме се разбързали, с предния венец, нали, в смисъл въртиш прекалено много, въртиш на празно и от една определена скорост, там 25-30 км в час нататък, просто става прекалено много въртенето. Тоест, за хората, които очакват да карат някъде градско, да развиват високи скорости, трябва да се добавят и скорости отпред, но като цяло идеално се, нали, 25 км в час, 30 км в час, нали. Това колело, както видяхме в един от тестовете, е ограничено на 35, но те се достигат и с този набор от скорости, който всъщност е предложен тук. Така че това е от тестовете, което забелязах, че може да бъде подобрено в колелото, да се добавят още скорости, така че да отпред, така че може да се развиват по-високи скорости. На клиповете не се вижда поради така, как да кажа, наживо е различно, но много бях изненадан приятно от цвета на колелото. Вие го виждате зеленикъв, но той, нали, наживо
по линия на слънцето, или може би някой му викат петролена на този цвят, ако са по-взискателни, но по линия, нали, като се го грее слънцето, цвета си, нали, така се променя, много, много добре изглежда на живо, така че ако имате време и искате, заповядайте, можете да го видите това колело на живо, да го пробвате и да видите, да прецените дали е за вас. Така че това е от към, нали, преглед на цялото нещо. Педалите също бяха окей, не съм имал проблеми след 50 км с педалите. Така че, да. Това е. Надявам се, нали, да ви е харесало ревюто. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!